Омръзна ли ви от комплексни настолни игри? Празниците чукат на вратата, а не можете да откриете подходящ подарък за своите деца. Сегашните игри, те са изключително цветни, изключително богати на различни детайли, а и доста сложни за игра. Докато едно време игрите бяха простички. Една игра на дама, едно не се среди човече. Са игри, които можеш да играеш доста така ентусиазирано на всяка възраст. Представям ви решението. Украси елхата пръв е семейна игра за до 4 играчи. Тя ще тества вашите наблюдателност и концентрация. Подарете си забавни моменти около семейното огнище с Украси елхата пръв. Така че изненадах децата с една чисто нова игра, която никъде не я има. Подходяща е за възрастни деца над 6 години. Не оставяйте играта на по-малки деца без надзор заради наличието на древни игрови елементи. А ти кой си? Е, как кой? Аз съм дядо Коледа. А тогава защо... А, това ли? А, пералната на баба Коледа се беше развалила и можа да си изпера кожухчето. Тати има също да тениска. Е, вярно ли голямо съвпадение? Влизайте, влизайте. Е, деца, знаете ли какво съм ви донесъл? Таблет. Кова? Количка с дистанционно. Не и в тая инфлация. Нося ви настолна игра. Това пък какво е? Нека ви покажа. Украси елхата пръв е семпла игра с много малко правила. Основната цел в нея е да запълниш своята елха с играчки от различни видове. Всеки ход хвърляш зар, който определя какъв цвят играчка трябва да поставиш. Играчките са в средата на полето и никой не знае какъв цвят са. Всеки път след зара, играчът трябва да намери играчка от съответния цвят и да я постави на своята елха. Ако не успее да оцели, то връща играчката на нейното място и дава ход на следващия играч. Всеки играч има на помощ свой снежко, който може да запази до две топки с различни цветове, вместо да бъдат върнати в купа с играчки. Миналата година, към така с наближаването на коледните празници, се замислих, че ще трябва да подаряваме подаръци на децата. Аз с моята съпруга имам три. И си викам, защо пък да не направя нещо, което да измисля някаква игра, която да можем да играем всичките, цялото семейство. Така, за отправна точка за тая мисъл ми дойде от, може би, реклама на някаква игра, която е свързана с запаметяване. Видях как на тази игра човек трябва да запомня определени цветове и ми хрумна, че това може да се реализира на някаква борд игра. И така започнах да мисля някакви варианти и като тръгнах да правя първа така проба за дизайн, се сетих, че добре може би да вкарам и нещо като елемент в този дизайн от моето детство, да покажа на децата до някъде игрите, които и ние сме играли. И вече с тази идея, че трябва да прилича до някъде на дамата, на не се среди човечето, всъщност ги комбинирах и направих тази игра, само че върху темата за коледна елха. Да играеш Украси елхата пръв е много лесно. Мисля, че мога в рамките на една минута да науча 5-годишно дете да я играе. Отдалече личи, че Димитър първо си е представил как играта ще изглежда, а после е вмъквал правилата. С други думи, тактилното и визуалното са изпреварили механичното. Да, аз първо намирах материалите и тогава ми идваше идеята какво да правя с тях. Моите момичета много ходят по разни магазини за майсторение на разни неща. Отидох специално и аз до един такъв магазин да разгледам какво може да ми дойде като идея от там. И крайна сметка, наистина, след доста ровене и гледане, в един момент попадам на нещо, което направо ми грабна погледа и то влезе в играта. Едни полусферички, които изключително добре имитират топка, поставена на елха. И аз просто си я представих как на гърба на тая топка стои цвета, който детето трябва да погледне и да запомни, за да знае, когато хвърли този цвят, да може да вземе топката от игралното поле и да се сложи на елхата. И ето, играта се сгуби. Не са ми идвали идеи за нещо по-сложно, просто защото
материалите ми даваха идеите. И понеже материалите бяха тези и простички, в крайна сметка, каквото се сглоби и получи, това и оставих. Остави тази топка на Снежко. После ще ни потрябва. Украсил хата пръв успешно пресъздава духа на по-семплите настолни игри от миналия век. Макар и форматът ти да е състезателен, духът ти не е. Виждам я като кратко семейно удоволствие по коледните празници. Авторът ти пусна кратък тираж от ръчно сглобени бройки тази година, но му пожелавам следващата година дядо Коледа да го зарадва с официално издадена игра. Аз се създадох за да зарадва моето семейство, що тя да не зарадва всички други семейства.